крака ми дават. А вътре в себе си ме мразят. Аз си мълча и гледам кой какъв е, кой е истински и кой се прави. Щом видя лош човек до мене, тръгвам си и не поглеждам. Не съм с тебе заради парите, утре няма да те потърсят. Исус, колко пари струва един живот? Аз минах много труден път, видях да лъжат, затова внимавам вече с хората. Исус е, че лесно днес продава дружбата. Когато нямах нищо в живота, никой не звънеше на телефона. Не сме търсят за интерес, но вече знам кой какъв е. Много хора носят маски и говорят хубаво, а после уважават. Искат да ме видят слаб, но аз се вдигам пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава. А фалшивите хора бягат първи при проблема. Исус ти е всеки, що ми имаш пари. Всички викат, брат ми си ти. Исус, но останеш ли без нищо?